Поредна тежка катастрофа стана тази сутрин на пътя Русе-Бяла. Малко след разклона за село Пиргово, на завой се блъснаха 3 автомобила, 2 буса и лека кола с 4 души, сред които и дете. При неизяснени за сега обстоятелства, шофьор на червен бус, който се движил в посока Русе, навлязъл в насрещната лента и последователно се ударил в друг товарен автомобил с великотърновска регистрация и лека кола. Завъртял се и спрял десетки метри по-нататък напречно на пътното платно. По думите на един от пътниците в лекия автомобил, до катастрофа се стигнало при изпреварване в забранен участък. Движим се в ляво и в дясно две колони. В ляво и в дясно колона пътуваме за Търново. Червеният бус предприема изпреварване на забранена непрекъсната линия на завой, предприема изпреварване, за да не се удари по всяка вероятност. Би спирачки, завъртя се, удари буса. Удари буса, след буса удря и следващата лека кола и ето го чак къде пристигна той. Като го заснимате, ще видите на какво разстояние как е успял да спре до тука. Това има 100 метра. След сблъсъка, великотърновския бус се забил в мантинелата, която само се огънала и по този начин го спряла да не се обърне в дерето. При инцидента са пострадали шофьора, който е със щупен нос, и детето в леката кола с охлузвания. Пострадали има шофьора на буса. Тъй, от леката кола детето е с много леки охлузвания. Колко души сте били в колата? Четирима. Четирима в колата? Да, в буса е само шофьора? Само шофьора е в буса. И благодарение на мантинелата автобусът щеше да пострада много повече, щеше да се хвърли долу в пропаста. Екип на полицията направи оглед на мястото за изясняване на причините за катастрофата. До изтегляне на автомобилите с платформа на пътна помощ, движението в участъка бе затруднено.